Днес ще разгледаме звездните послания за вашата зодия Рак през месец ноември 2025. Ще говорим за любовта, работата, финансите, здравето и ще завършим със специален съвет от Вселената, който ще ви помогне да се ориентирате в енергията на този месец. Ноември ще бъде за вас месец на вътрешно изцеление, дълбоки прозрения и нови начала, които идват след период на емоционално пречистване. Останете до края, защото този месец ще ви донесе важен повратен момент. Ракове, ноември 2025 носи време за баланс между ума и сърцето. Вие сте емоционален знак, управляван от Луната, и този месец ще почувствате по-силно от обикновено интуицията си. Началото на месеца може да има моменти на умора или несигурност, но това е знак, че трябва да обърнете внимание на себе си и да си дадете време за почивка. Вселената ви подготвя за нещо ново, за вътрешна трансформация, която ще ви освободи от минали страхове и съмнения. Към средата на ноември ще започнете да усещате повече яснота, увереност и вдъхновение. Ще се появят нови идеи, нови хора и нови възможности, които ще внесат светлина и смисъл в ежедневието ви. В любовта, ноември ще бъде месец на чувствени пробуждания и емоционални прозрения. Ако сте във връзка, ще усетите нужда от повече близост и искреност. Ще искате партньорът ви да ви разбира по-дълбоко. Може да възникнат разговори, които ще ви сближат или ще ви покажат какво трябва да се промени, за да има хармония. За необвързаните раци този месец може да се появи човек, който ще ви накара да повярвате отново в любовта. Връзка, която ще се роди от дълбока емоционална връзка или от интуитивно усещане, че това е правилният човек. Посланието на Вселената е ясно. Обичайте смело, но без да забравяте собствената си стойност. На работното поле ноември носи спокойна, но продуктивна енергия. Може да ви се струва, че нещата се развиват бавно, но зад кулисите се случва нещо голямо. Ще получите подкрепа от колеги или началници, особено ако сте били постоянни и отговорни. За някои раци може да дойде предложение за промяна, нова позиция, нов проект или възможност да работите в по-творческа среда. Доверете се на процеса. Дори малките стъпки, които правите сега, ще ви доведат до големи резултати през следващите месеци. Финансовата енергия през ноември е стабилна, но ще изисква разумно управление. Не е време за импулсивни покупки, а по-скоро за стратегическо планиране. Може да получите приходи от източници, които не сте очаквали. Стар проект, помощ от близък човек или дори нова идея, която се оказва доходоносна. Вселената ви напомня, че истинското изобилие идва, когато се доверите на стойността си и вярвате, че заслужавате повече. Здравето ли през ноември ще бъде тясно свързано с емоционалното ви състояние. Ако се чувствате напрегнати, потърсете начини за освобождаване на стреса чрез медитация, природа, изкуство или просто тишина. Звездите ви съветват да обърнете внимание на съня, храненето и хидратацията. Тялото ви ще реагира на всяка емоция, затова се научете да го слушате. Ракове, не забравяйте, спокойствието е най-доброто лекарство. Съветът от Вселената за вас, раци, е: пуснете миналото, за да направите място за чудесата. Не се дръжте за неща, които вече не ви носят радост. Ноември е месец на емоционално пречистване и освобождаване. Когато се освободите от старите емоции и болки, ще усетите как Вселената започва да ви носи нови преживявания, хора и възможности. Вие сте в период на израстване. Позволете си да се промените. Това бяха звездните послания за зодия Рак през ноември 2025 година. Месец, в който ще се излекувате, ще намерите вътрешен мир и ще отворите сърцето си за новото. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за Астровълшебство, да харесате и споделите как се чувствате като раци този месец. Помнете, Вселената винаги ви води към това, което е най-добро за душата ви. Доверете й се и ще бъдете възнаградени с любов, мир и хармония.